Проекта Великата стена на България и го измислихме преди няколко месеца с колегите от Fine Graph Art. Понеже получаваме много обаждания постоянно от директори на училища, които искат да им бъдат нарисувани фасадите, и на нас ни хрумна идеята, продавайки си нашите репродукции, нашите принтове, да събираме парите и да ги използваме, за да може да реализираме проекти в различни училища. Това беше наша много дългогодишна мечта. Много дълго време искахме да отдадем уважение на създателите на училището и това беше уникална възможност, която успя да бъде тази наша мечта. И днес могат да се видят създателя на училището Фердинанд Турби, патрона на училището професор доктор Дечо Денев, както и жената, която направи възможно построяването на училището. Идеята на проекта ни е да ангажираме също деца от самите училища, да ни помагат по един или по друг начин. От момента на процеса на създаване до завършването на стенописа бяха изключително еуфорични всички деца, ученици, родители, които идваха. Смятаме, че изключително голямо значение има това за тях. Още повече, че имаха възможност да бъдат част от проекта, като им позволиха да се включат в изпълнението. Това не е просто част от интериора или екстериора на училището, това вече е част от историята на училището реално. Виждаме също, че децата, когато видят нещо такова да се случва, те се ентусиазират и някакси се запалват и разгорещяват се, искат да гледат, да питат, да помагат. Хубаво е така да видиш как въздейства нещо такова статично, как въздейства динамично.